Скъпи приятели, компания Long Life Corporation предлага една добавка хилурон, естествен хилурон. Една добавка за регенерация на кожата, на лицето. Една добавка за хидратация, за еластичност, също за изчистване на фините бръчки и за красота. Подходяща е за дамската аудитория. Заповядайте! Чакаме ви! Грижете се за здравето си! Грижете се за себе си! Времето върви и не чака никого! Колкото по-рано започнете да се